Ние сме единственото село без здравна служба. От 25 села в общината. Не сте. Да, и Ранево, и Светлина, и тия малко. Обаче големи и слабо Длъгнево има. В много малко има. Здравец има. Така, Върбица има. Вследствие и Антония Василева се спомням като съветник в тия години 15-16 и жената се ангажира пряко с защитата на тези човека. Получихме статут на защитена територия, оградихме го, лансирахме го. Така, когато има един, поне да даде едно нещо в мандата си, ние това го ценим Бодровци. За съжаление, както Бодрово, така и още 20 на села в общината биват несправедливо финансово ощетявани. Знаете, че само 4 села имат ежегодни бюджети, кметовете от 150 до 250 хиляди лева. И това са Ябълково, Горски Извор, Крепост и Добрич. Другите села са на нула. Получават по 50 лева на месец кметовете за благоустрояване. Знаете какво казват законите? Минимум 30% от приходите, което дава едно село, трябва да се връщат за неговото благоустрояване. И тази поредна година, 12-та, от терора, от финансовата екзекуция на Бодрово, наложена от кмета Иво Димов, Бодрово няма нито един лев за благоустрояване, нито в бюджета на общината, нито за селото. И този бич продължава, въпреки така наречените демократични закони и така нататък. Опитвал съм се, водил съм дело срещу бюджета на общината заради липсата на бюджет на Бодрово. Каквото казва от кмета, това е положението. И това казва Иво Димов. Взима над 150-200 хиляди приходи от Бодрово в общинската каза. Ежегодно влизат и не връща нищо. Това е нашия сериозен бич. Ами говорите ми за косене на гробища. Ние нямаме гробища, те се изпълниха. Ние погребваме близките си в пасище. Пасището не може да бъде оградено. И като погребеш близък, на следващата сутрин пасищните животни са усрали гроба, изяли са карамфилите, кръста е струшен. И нито ограда, нито нищо. Къде го има това? Ами улици и пътища и тротуари, те са лунни пейзажи в Бодрово. Най-разбития път общински на община Димитровград е Бодрово езеро. Километър и половина, той не е проходим. И може да се запрани. И в тази връзка ние сме по сила 6-то село, което внася най-много приходи в общината. Най-много. 6-то село. Защото имаме голямо землище, което дава приходи в общината. Пасища 4000 декара общински, гори, сечи, концесии на язовири. Ами други села нямат един гьол за жаби. 1 декар гора няма. Скобелево, да речем. И от тази гледна точка разчитаме и се надявам, че ще има лъч светлина при избора на настоящите кандидати. И никога няма ще бъда пак толкова и против вас, ако загърбите Бодрово. Както съм бил винаги, нали? И така, че призовавам всички да подкрепим с бюлетина 7-2.